И последната оферта, която имаме за месец февруари, това е два продукта, които помагат за регулиране на теглото. И тук се включва цинкът, един от продуктите, и новият продукт Carb Lock. Carb Lock е най-новия продукт, който в момента имаме. И който специално е предназначен за подобряване на метаболизма, забавения метаболизъм в тялото, а забавения метаболизъм в тялото е една от причините за наднорменото тегло. Аз започнах да го използвам редовно и първо имам повече енергия и второ, наистина в съчетание с правилния начин на хранене, това ми помогна да посваля излишни килограми натрупани през Коледа и Нова година, Йорданов ден, Антонов ден, пък аз имам всички тези именни дни през януари и ми дойде малко в повечко. Така че както наистина ми помага в това. И ще продължа да го използвам. Но също така, хората, които страдат от диабет, имат наднормено тегло, или имат наднормено тегло, или имат и диабет, и наднормено тегло, тези два продукта са в помощ за тях, особено Cardlock. Защото той балансира нивото на кръвната захар. А най-големият проблем, който имат хората, които страдат от диабет, особено тип 2, това е високата кръвна захар и наднормено тегло. В резултат на това дава отражение на работата на сърцето. Забавя се, нарушава се кръвообращението, има подуване на краката, умора, тежест в крайниците. За съжаление, има много странични ефекти, понякога се стига до ампутиране на крайниците. Така че използвайте Carb Lock, момент 10% отстъпка, която мисля, че тези продукти могат да бъдат закупени или като пакет, или по-отделно. В зависимост от това какъв е вашия пакет, вие ще получите цената ще бъде съответно вашия пакет плюс 10% отстъпка. И така, желая ви един успешен месец февруари, месецът на любовта в Тиенс и правете всичко с любов. Не оставяйте на съмненията, не оставяйте на неувереността да ви повлияят. След като вече сте се включили в тях, след като вече веднъж сте разбрали каква е ползата от продуктите на Тиенс. Проявете повече настойчивост да довършите това, което сте започнали. Всеки човек може да има съмнения и трудности на моменти. Но от вас зависи дали ще се оставите на тези съмнения и трудности, или ще ги преодолеете. Защото щастието е изключително голямо, когато имаш някаква трудност и направиш един опит, не успееш, втори опит, не успееш, но на третия път успееш и тогава ти самият ще бъдеш много щастлив и много радостен от това, че си успял. Така ли? Желая ви успешен месец февруари!